Здравейте, аз съм Ивайло. Който ни разбира на Farming Simulator 2014 за новаци, затова я снимам за новаци, за новаците я снимам, защото искам да разберат, ако не я разбират как се играе, ако искат да играят, ако не разбират как се играе. Затова искам да направя малък геймплей на нея. Така, тук ето източи ръчичката, трябва да влезете. Тук е синглплеер и мултиплеер. Мултиплеер с хора, синглплеер и без хора. Така аз го знам. Така, синглплеер съм си запазил. Тук може още едно да се запазите. Тук или тук. А, Б или С. Тук мултиплеер, аз съм запазил и тук. Тук може да запазите още едно. Тук може да запазят майчи хора или... Тук Жон Геймс, значи хора силно. Тук Wi-Fi, тук Bluetooth, тук спищи името майчи, не знам. Тук не съм влезал. Така. Тей. Ето тук са свързати с самия мултиплеер. Може да играете в сервери. Така, като аз нямам, не играя в сервера. Тук влизате в това. Тук на облачно или на мрачно, не знам. Защо неща? Не знам. Тук са настройките. Тук както виждате, тук това са за управлението. Тук е за управлението, звука и звука. Така. Аз сега ще играя малко на мултиплеера. Тей. Както виждате, в момента съм с територия. Имате две неща, ама аз съм си купил три неща вече. Това е трактора, това ви е трактора. Това е другия трактор, където аз съм си купил, няма да го имате. Не се чуди, че ако почнете да играте, че няма да го имате. И това е комбайните ви дават. Сега. Да ви покажа. Направо, знаете ли какво? Ще излиза от моя сейф и ще направя на мултиплеер. Те таком така, его, от начало. Само ще го изтакувам, после ще го стига. Его, така ви дават. С жито, с всичко. Да профилирам на трактора. Ето и трактора тук. Само да ви покажа. Ето трактора тук ви дават. Тук за другите неща. Ето тук трябва да се сложите с гранатето. Ето как ви дават един трактор. Няма повече трактори, защото така ви дават. Две ниви. Едната не е цена. Тук ето как ви дават. Сеялка, комбайн и заорение. Тук може да си жените. Така. Ако искате с коловото, може да взема пари от вас, но може да коси. А ако не искате да ви взема, правите така, искате да направи и косите. Може на където искате наляво, надясно, на където да искате, да свирите може. Така, да ви обясна къде са ходи да се продава житото и други неща. Ти да пира просто. Там ще направя геймплей и после ще майната все, защото аз не смисъл повече начало. Така. Ето. Отивате, ето тук, когато вече съберете житото. Ето да ви покажа. Отивате при тракторчето, малко е събрано. Е така. Идвате до тракторчето и то ви дава. Като даде 5% са направили. Като даде, отивате тук и ви изпоказвате. Ето да ви покажа как. Ето. Така, отивате точно от него, се изпоказвате. Ако искате да продадете, не е от тук. Сега, има 4 майчи, или 3 бяха. 3. Уни за не слънчовита някаква трева ли е, при старите тук жито. Сега. Минавате само едно ще гледате и на всички цени и същи. Минавате така, отдолу.
ще искам 100%. Така. Тук кръварника, после ви покажа. Така. Минавате нататък. Аз ще ви покажа къде отивам аз да сподавам житото и други неща. Може и на 3 места, първо да ви покажа. Ето тук моето дълго. Ето тук можете. Ето тук съм се запитала сега. Ето тук и ето тук. Така. Да я обясня сега. Така, ето. Ето така, ето така, ето и. Отивате отдолу и се изпразва. Ето, тук са пълнат парите, тук в процентите сте са изпразнени. Тук са 0%, сте готови. Така. Аз тика няма да играя сега. Само да ви покажа. Тук вие пазарската джанта, ето може да си пазарите. Като си купите, дай да си купа аз нещо да ви покажа. Сега, първо да ви покажа. Видите, тук долу няма нищо, нали? Ето тук при пазарската джанта няма нищо, няма никаква точка като тук. Но след като си при пазарската джанта, и ще си купа ето значи, е това. Отивам ето тук, ето, купувам си го, сега хапа малко парите. Излезам и сега като погледна ето тук, нали нямаше такава точка. И като и такова, ето е жълта точка. Отивате и там, ще кача маркета и ще отида поне да взема. Начин да видите какво става. Така. Моля, не ти пишете, аз не ти пишете, ама сега да ви покажа откъде да отидете. От тук трябва да ви покажа картата. Ето тук. Ето тия неща, ето нещо за семената, той за гъста и тук за наторяването на такова на пестициди и други неща. Тези зелените са ви с... не може да ги косите. Може да ги косите, но не може да ги сеете с други неща. Само с такова. Това нещо се сее само... Как се казваше? Само се сее с... Забравя как се казваше. Сега бе, тук люцерин. А пък тези с кафевите са обикновени. А зелените са с люцерина. Така, отиваме сега по пазарската джанта. Ето тук, сега ще видите пак. Ето тук нещо пак може да дадете мляко и други неща. Аз тук ще мина и ето. Видите, купил съм си, това ето, бях си купил тази да ви кажа, ето. Същото. Ето, зелено всичко. Ето. Закачате се. И го лъжните. Само да не си помислите, че това нещо може да стане и за това нещо тук. За ето тоя. Това нещо и това нещо. Това е за царите, това да ви показал и тук за жито и за трилата или там. Това нещо се използва за ето тая машина. А и тези неща се използват за ето тая червена машина. А па тая е за мисири само. Тук са два вида. Ти е малка такава деца оле, а ти е голяма. Тук той е за сеене, той е за оране, тук по-голямо, тук сеялка, тук друга сеялка по-голяма, тук по-голяма сеялка. Тук, дето ви казаха за пестицидите, той е за пак пестициди, само че вода такова ти, отрова. Тук това после ще ви го покажа, ако ви го покажа. И той, дето ви казах за люцерината, тук се коси, той пак се коси, той пак се обръща, майче коси се, и тук пак се обръща. Той за обръщане пак, той за балите. Става за люцерина и за бали. Той е за събиране. За бали и за люцерина. Люцерина само, че я разправяте на бали, ако искате да събирате цвети.
Той са различните видове, така. Той е колата, може да се вози в нея. Той е за люцерната. Да се прикарва, ако искате направо така. Ами, така. Ще тук ще ви покажа другите неща с комбайна, за което ми се плаща. Така, тук и ви показвам това нещо. Така. Тръгвам напред и тук виждате кравата, тук се слагат балите. Тук се слага системата с млякото. А тук на това място е така мушката, не е комбайна, а това ето го крачките, козите. Тук мушката и самото ремарке. Ето тук ще дойде торави и с него турите. Ами... Това бях аз и Вайло. Надявам се да съм бил полезен, да съм им помогнал с някакви неща. Абонирайте се, гласувайте, дайте лайк. И ако искате да снимам, да продължа да снимам и втори и трети епизод, напишите долу коментарите и дайте поне 2-3 лайка. За тази игричка да гласувате. Пак ви казвам. Абонирайте се, лайк искам. Задължително лайк. Поне един лайк. И не харесване пак не ви пречи. Лайк, абониране, гласуване и харесване. Гласуването и харесването, аз трябва да си го казвам гласуване, харесване. Гласуването е глас за одобрение. Така. И в коментара да има написано с каква програма да снимам, ако тъсна не ви е хубава и какви игрички да снимам. Много ви моля. Пишете ми какви игрички. И това бях аз, Ивайло. Приятно беше. Да ме гледате, тук са сейфнати. Така, тук излизате. Тук ето от началото още беше. Ами, чао!